Добър ден! Разговаряме с Румен Димитров, който е бизнесмен, човека, който оперира с най-много басейни в София, 6, ръководи ги. На тях има страшно много деца, които се учат да плуват. Именно това е темата на нашия разговор, защото аз като председател на Асоциацията на българските пловци, която издава плувните медии BG Swim, сайта BG Swim, списание Плуване и водна топка и едноименната група във Facebook, изпълняваме един европейски проект, който се казва Плувай без страх. И смисъл на този проект е децата да овладеят не умения, а да покажем на родителите как да успеят, когато са на почивка или когато са на спа с своите деца, с елементарни упражнения да преодолеят техния страх от водата. За това е нашата среща. И именно, господин Димитров, интересно е вашия поглед върху това, как идват децата да се обучават във вашите басейни. Страхуват ли се, много ли се страхуват и въобще какви са вашите наблюдения по този въпрос? Значи първата стъпка, за да дойдат децата при нас, да се доверят на нас, разбира се, тя е направена от техните родители. За мен всичко излиза от семейството и когато родителите са отговорни и имат желание и искат децата им да бъдат развити, да бъдат спокойни, да поемат енергията на водата, на спорта, на наистина здравословния начин на живот, те ги стимулират, водят и се доверяват на нас. Вече нашата роля в случая е, когато се доверят на нас, разбира се, и когато дойдат при нас, ние да ги въведем в спорта, в правилната стратегия за развитието им. И ние осигуряваме де-факто това спокойствие на родителите. Като за децата сме се погрижили водата да им е топла, чиста, бистра, въздух свеж, едни страхотни млади треньори, които да се отнасят като с наистина деца с желание за спорт. И нещата се случват, доверяват ни се, ние ги въвеждаме точно в тази хипотеза, като за последните няколко години, 10 може би, сме обучили и въвели в тази част от живота над 10 000 деца. Да. Именно за това вие сте партньор на Асоциацията на българските пловци в изпълнението на този проект Плувай без страх, за който предстои да бъдат заснети клипове с тези първоначални занимания, упражнения, които не са обучение по плуване, а са начин, по който родителите да помогнат на децата си да преодолеят страха от водата и те като идват да започнат да се обучават, да им е по-лесно и на тях и на техните треньори. Разбира се, проектът Плувай без страх е страхотна идея. Тя би дала и би осветила всичко, което се случва по трасето, би дала спокойствието, би дала желанието на родителите и на децата в случая да бъдат по-активни в развитието на децата си. Аз затова цялата си своя отдаденост и енергия давам в тази посока за децата. Те за мен са важна част от бъдещето. Да, и в този ред на мисли ние ще издадем, освен тези видеа, за които предстои да бъдат заснети, предполагам, на някои от вашите басейни, ще издадем и едно помагало за родители. Точно това, което ще го разпространим, освен на хартия, ще го разпространим в електронен вариант, как те на практика да помогнат на децата си да преодолеят страха от плуването. Всичко, което зависи от мен, аз съм наличен, на линия, готов съм да дам цялата си енергия в тази посока. Наистина децата са моята слабост, моят приоритет, работа за развитието им, работа за всички. Благодаря.